Здравейте! Радвам се отново да бъдем заедно в канала ми Звезден ключ. Днес за вас предварително изтеглих 3 карти, които ще ни дадат отговор на въпроса «Ще те потърси ли?». И да, тези карти определено показват, че този човек ще се приближи до теб, но не толкова бързо, колкото ти се иска. Той ще изчака, ще премисли и ще избере най-правилния момент да направи своята крачка. Картите също така показват категорично, че той не те е забравил и не те е отпуснал. Ти оставаш за него човека, който му носи истинско щастие, пълно спокойствие и усещане за уют. Връзката му с теб не е нещо, което може да остави зад гърба си. Благодаря за вниманието. Очаквам те в следващото таро послание. Последвай ме за още видеа.